сега продължаваме с темата за наводненията и потопите от гледна точка на земеделските производители. Както знаете, това възпрепятства сериозно тяхната дейност, нанесе сериозни щети и поражения, както и финансови загуби върху тяхната работа. Наш гост сега е Пейчо Кацаров от Сдружение на българските земеделски производители. Добро утро! Добро утро на вас и на зрителите на канал 3. Вие се обърнахте към Министерството на земеделието с едно искане, молба. Споделете ни. Да, по сигнали на наши членове, земеделски производители от цялата страна, алармират в дружеството, че вървят в момента множество проверки, които имат за цел да установят щетите, нанесени от последните наводнения и щетите, нанесени от наводненията в края на миналата година. Искам да подчертая първо, че наводнението в края на миналата година и в началото на есенната сеитба нанесаха много поражения и затрудниха земеделските производители да осъществят агротехническите мероприятия за засяване на есенните култури и отложиха технически тяхните мероприятия, като останаха много площи незасяти и останаха да бъдат засети за пролетници. Но пролетта... До момента колко площи не са засяти? В момента от спрямо статистиката за миналата година, които обикновено е към 12 милиона декара засяване на пшеница, тази година се засяха по данни на Националната служба по зърно и фуражи към 8 милиона и половина, 8 милиона и 700 хиляди декара. Т.е. 30% от площите за предвидени за есенници са по-малко. Това как ще ни се отрази? Предстои ли увеличение на цените? Ами твърде рано е да се спекулира с отражение на цените на пшеницата с впоследствие отражение на цените на хляба. Лично моето мнение, като председател на Сдружение български земеделски производители, това е трудно да се случи, защото България по принцип е нетен износител на зърнени култури. 60% от продукцията ни излиза навън. И в резултат на добрата реколта миналата година, стопанска година 2014 година. Тогава наводненията не се ли отразиха по някакъв начин? Дъждовете се отразиха по прибирането на реколтата, но влагата пък даде доста по-голям добив. И в резултат на добрата реколта имаме очакване тази година да влезем с едно количество между 600 и 800 хиляди тона стара реколта пшеница в нова реколта. Нали? Което, ако добивите са по-ниски, ще компенсира това, този недостиг и това отражение от наводненията в страната. Но това може да се знае само вече, когато дойде жътвата, принцип. Пораженията могат ли да доведат до фалити на малките и средните производители? Именно това е болната тема, която искам да засегна, че в България 83% от земеделските стопанства са малки и средни, т.е. под 2 хектара земеделска площ. И именно те са уязвими относно природните бедствия, защото не могат да акумулират, нали, финансови ресурси, които по-точно не са акумулирали финансови ресурси, които да ги защитят от бедствията.
И много от земеделските производители говоря от името и на животновъдите, и на отрасъл растениевъдство. Много от животните бяха издавени. Нали? Земеделските земи бяха заляти и то основно нали, проблемите са в малките и средни земеделски производители, които се надяват в момента на Министерство на земеделието и на фонд земеделие да не бъде обърнато внимание, да бъдат правилно актувани тези така наречени обходни протоколи, приети в областните земеделски служби, нали, и до 15 април, както обещава госпожа министърката, да бъдат изплатени тези компенсации, за да могат да не се отразят на тяхната дейност. Кажете сега за компенсациите, за обезщетенията, такива компенсаторни механизми има ли в Министерството? По принцип това са пари от държавния бюджет. Да. Напоследък се говори постоянно, че пари няма, но ние като гражданско общество, институциите трябва, алармираме нали, институциите, че като страна членка на Европейския съюз, трябва да по-настоятелно и по-убедително да поставяме тези проблеми в Европа и да искаме финансиране и обезщетение именно от европейските фондове и от Европейската комисия. Защото тези средства отиват директно за покриване щетите на земеделските производители и затова нашия апел към Министерството на земеделието и към, в частност към фонд земеделие, нали, ако няма пари в бюджета, да на експертно ниво да бъде направена такава среща с Европейската комисия и да бъдат привлечени такива средства, за да компенсира щетите. Сега министър Танева каза, че е предвидена държавна помощ за отдавени животни и пропаднали площи. Да. Това решава ли проблема? Тази помощ, наясно ли сте с нея, с размерите й? Ами, тази помощ, тя е обещана. Но как ще бъде дадена, нали, как ще бъде справедливо разпределена, това все още не е уточнено в стратегията на Министерството. А относно дребните и средните производители, за страховките, вид решение на проблема ли са в едни такива екстремни ситуации за производството? Да, това е една много болезнена тема за страховането в сектор земеделие. Аз лично като земеделски производител ще ви кажа, че в България няма култура на застраховането в сектор земеделие и тази култура е няма в резултат на недоброто отношение на застрахователите. На мен лично ми се е случвало нали, природно бедствие, пожар и застрахователите идват и казват ами ние, вика, не можем да обезщетим на 100%, защото то житото, вика, е тук, на земята е. Викам, то как може да се събира с прахосмукачка? Нали? И просто по този начин земеделците разбират и казват, е, природата ми ощети и застрахователът не ми плаща, защо да застраховам? Тоест, трябва да се изгради една много добра симбиоза между застрахователи и земеделски производители, т.е. да се върне доверието на земеделския производител в застрахователната система. Това зависи от застрахователите. А други начини да се избегнат подобни щети от бъдещи природни катаклизми има ли? Нещо, което до момента не се е правило и трябва да се направи? По принцип, едно добро планиране на площи, които са около реки, други водоеми, където има опасност да прилеят и да залеят площи. Нали? Животни, които са в близост също до водоеми. Нали? Но в много голяма част земеделските производители ползват относно животновъдите стари ферми, които са изградени преди години, когато е имало политика на почистване на водоемите и не се притесняват. Но вече
би следвало да се притесняват, защото тези ферми, които са в близост, имат голяма опасност да бъдат наводнени, умират животни, заливат си площи. Това са пари на националната икономика. С какви думи се обръщате към министър Танева? Моя апел към министър Танева, нали, е да бъдат по-креативни в мерките за подпомагане на земеделските производители и конкретно да имат по-голяма настоятелност пред Европейската комисия, т.е. да се защитаваме финансовите интереси като в сектор земеделие и лично като държава. Единственото, което да изясним, страхувате ли са от санкции? Възможни ли са такива? Възможни са такива санкции. Значи аз искам само да подчертая точно и конкретно. Една мярка 214, която работи по стария програмен период от 2007-2013 година и много земеделски производители се включиха в нея и усвоиха близо 400 милиона евро в 5 годишен срок. Нали. По тази мярка, нали, в частност сидбооборот, така нареченото направление сидбооборот, те трябва да спазват именно засети площи, точно определена култура, нали, и в момента трябва да сменят тези планове в резултат на това, че площите, които са определени да засеят определена култура, са наводнени. И именно това искаме, нали, да алармираме фонда и министерството, нали, бъдете по-толерантни и разберете, че това е природно бедствие. Нали. Това не е желание и не спазване на правилата в договора между земеделския производител и фонд земеделие. Нали.